Живо здраво от село Бистрица. Айде с мен да намерим водопада. Тук има готина църква. Аз съм насам. Екопътека самокоище. Тук се виждате там горе кръста и площадката. Тук имаме кучовци. Опа, да само не дуят с мене. Този хъски. Този мелай. Тук предполагам на паркинга, на което нормалните хора, които разполагат с автомобили, спират колите и тръгват нагоре по пътеката. Вижте колко е красиво още от тук. Въпреки облаците. Тук дойде от някъде още на куче. Народа е приятелски настроен като другите две. Ти май верно ще дойдат с мен обаче. Его и хъските горе. Мисля ги кръсти Крачун Малчо и Майкъл Джексън. Ето пред мен е Майкъл Джексън. Ето го тук първото разклонче. Има беседка за почивка. Dog Distribution системата определено е решила, че днес ще имам компания. Излезнах от гората, тук съм на черния път вече. Крачун и Малчо ме изоставиха, но поне Майкъл Джексън все още е с мене. Така че ще си имам компания, агес. Много е красиво тук. Горичка зелена, птички, кученце, топа. Ай, Майкъл, много си тигва, човек. Дай да изпееме някаква песен. Annie, are you okay? Annie, are you okay? Are you okay, Annie? You've been hit by, you've been struck by a smooth criminal. Очевидно ходенето сам на тия преходи не ми се отразява много добре при положение, че си пея сам такива песнички. Има една фраза, която майка ми много обича да използва. Тебе майте апе Джеки, което предполагам означава, че ти поводяваш. Тук много неусетно стигнах до кръста. Ето е там гледката, сега ще отида да видя. Има едно заслонче. Доста готино място, признавам. Кефи ме. Ай, сега да хвърлиме надолу към красотите. Еха. Гледката дойдоха хора с едно друго куче и мисля, че Майкъл Джексън ще остане с тях, така че май напред съм сам вече. И тук има страшно много цветя. Гледайте тук колко теменушки просто. Малко ми е Мордор тук. Тия облаци горе не ми харесват изобщо. На това място имаме чешмичка, водата е питейна. Има и беседка за почивка. Вижте кой ме настигна. Майкъл Джексън. Аре, бате. Вече ходя 4 км и половина почти. Тук има заслонче за почивка отново. Ние продължаваме натам с Майкъл Джексън. Вижте колко е зелено, хора. Вау. Бруталия. Това тук е абсолютно магично, гледайте. Като порталче. Имам още около 500 метра до водопада и подозирам, че след толкова много дъжд, дето се изля последните дни, и като чувам реката долу, май ще е доста силен. Тук сгушена в гората има някаква къща. Айде да я видим по-отблизо. Имаме паметна плоча. Тук живя и работи Тодор Огненски. На 74 години е починал, 74 година. Признателност на големия ти труд, любовта към Балкана. Бил истински планинар човека. Къщичката е... Може да се оцелее тук, ако закършиш. На красиво място е. Пристигнах! Гледайте какво става! Уникален водопад. Сами само мина е тук отстрани. И ето ни с Майкъл Джексън обратно на черния път. Сега мислим да продължим малко напред. Потенциално може би кръгов маршрут. Ако е много тегаво, ще се върнем по същия път. Тук се намирам в местност Егречището. Място за отдих е. Както виждате, има беседка, място за огън, пейки. Аз обаче изобщо няма да ходя натам. Аз ще се върна малко по-назад. Така като гледам какви са облаци и мъгла тук, аз май ще се забия точно в нея. Не знам какво да кажа. Много е красиво. Вляво от мене ходя си по супер зелената пътечка с приятелче куче.
Няма как да съм по-щастлив. Така, тук плана ми беше да ходя там и да свия надясно до някаква изоставена хижа, руини по-скоро на хижа Комсомолец. Обаче аз съм с наречие куче и мисля просто да си направя слизането е от тук по адекватната пътечка, особено имайки предвид, че срещнах местни, които ми казаха, че е супер обрасло с капини и те са се мъчили преди с тяхното куче и е било много тегаво. Аз не искам това куче тук с мен да се нарани. Малко равносметка искам да направя на кинтите, които съм дал за транспорта. 4 евро за автобус от София до Дупница, след което хванах такси за 5 евро до село Бистрица, откъдето тръгнах рано, за което съжалих, защото от Дупница до Бистрица са някакви 5-6 км и път си имаше тротуар, по който може да се ходи. Трябваше просто да си го изходя. Сега като слезна обратно в селото, просто ще си го изходя обратно до Дупница. Горишката тук в тази част отново е супер магична. Вижте. Красота. Между другото, кучето се казва Митра. Местните ми казаха преди малко. Аз му смених и пол и всичко. Майкъл Джексън го кръстих. Така ще е до края на деня. Ще ми прости. Вижте ги тия колко готино растат на мъхистите камъни. Там нагоре също има супер много. Много красивички. Намерих леворда. Не, какво беше при няколко месеца там, де бяха, ама пак е бая. Връщам си думите назад. Много е, гледайте. Това всичкото е леворда. Тук мирише на див чесън много жестоко. Часът е едва 12:20. Аз съм ходил 3 часа точно. Шансът да го закърша е абсолютно нула. Автобусът е в 5:50 чак. Така че ще имам време да се разходя и в Дупница, че може да намеря някаква сладкарница да ям. Право топ ден. С топ приятелче, кученце. Давай! Много ти благодаря за днешния ден. Направи го прекрасен. Между другото, Митра си намери някакъв кокъл. Сега го глозга и само аз като мина и тя тръгва. Тича пред мене. Избягва напред и пак сега да го глозга и ме чака. Но нещо е абсолютно сигурно, обаче това място трябва да се посети пролета. Навсякъде е много зелено и пълно с цветя. Тук гледката към Бистрица хич не е лоша. Поредното шеско село. Почти съм на финала. Обратно до цивилизацията. Ще трябва скоро да се сбогувам с Майкъл Джексън. Така де, с Митра. Върнах Митра обратно на стопанката и много е приятно да имаш някой с който да си на преход. Иначе, ето, 14 км 650 изкачване за 3 часа и 40 минути, като съм спирал доста за снимки и видеа. Са питах местните за автобуса, казах, че съм го изпуснал преди 5 минути и реших, че ще си ходя пеша. Мога да посетя парк Рила. Тук ми сла завия надясно да видя дали ще влезна в парка, както предполагам. Вау, Рилото среща е брутална. Много тъпо, тук не мога да мина. Айде наобратно. В парка съм. Сега търся някакво езеро. Би трябвало да е тук горе. Да, ми намерих го. И 10 от 10. Парка е изключително красив, между другото. Много ме кефи, че има рекичка. Там има футболно игрище. Като среща има за тенисна маса. Където тук в ляво има лостове. Това място е прекрасно. Солидна площ в този парк. Това тук вече е някакъв плувен басейн. Нямам къде повече да ходя натам. Сега ще минем тук през детската площадка и се връщам обратно. Да, братле, разбирам. Така пълно с всякакви пауняци. Да. Да, ако имате деца, мястото е абсолютно уникално тук. Препоръчвам да дойдете. Вижте, тук намерих приятелчета. Има и малки. Ей! И в Дупница има женски фитнес. Тук в Дупница в момента телефона ми казва 22 градуса, аз го усещам като 35, заклевам се. Почти съм на гарата. Ще хвана автобуса 2:50 даже. Ще се прибера сравнително рано, че даже ще имам време сигурно да обработя и да кача този влак. Много съм доволен. За 5 часа го взех цялото нещо. Това е между другото автогарата и ЖП гарата. 2 в 1.
Понеже съм много умен и забравя да снимам аутрото, докато съм навънка, го снимам от вкъщи. Благодаря ви, че гледахте и до следващото приключение.